Обикновено вишната цъфти през пролетта, но не и тази в близост до къщата на пенсионираните учители Саби и Дянка Костови. Всяко лято семейството се радва на вкусните им плодове, въпреки че никой не се грижи за тях. Саморасли, бе. Никой не ги е посял. Е, тези там са саморасли и тук под тунела. Вишните са вкусни. Има се, нали, облагородени, а иначе самораслите, но са полезни. Още от деца 80-годишните учители са чували, че цъфнало дравче на есен не е на хубаво. Според дядо Саби, зимата ще е тежка. Съпругата му обаче опонира, че на хубавите неща трябва да се радваме. Обикновено това време, когато не трябва, съвсем не трябва да е цъфнала и изпреварва рано, не предвещава добро. И те явления природни, такова нещо се очаква. Цъфтяли са и пак не е била тежка зимата. Според агронома Ирена Райнова, това, което подвежда дравчетата да раждат цвят, е времето. Дъждовното лято в комбинация с топлата есен лъже растенията. Когато цъфти по това време вишната, има някакви климатични аномалии, което означава, че се е появило нещо като пролет посред есен. Вишната в Хасково не е прецедент, казва Ирена Райнова. В разсадника, в който тя работи, също има цъфнали растения, въпреки че това би трябвало да става през пролетта. Тази година си има аномалии на климата, напълно нормално. Тук имаше магнолия цъфнала при нас, има сега някъде тук из разсадника има люлек цъфнал. Основно замръзване на вишната няма да има, прогнозира Ирена Райнова. Въпреки това, заради късния цъфтеж до година, тя ще даде по-малко плодове.